Здравейте, територията е канал 3. Гледате предаването Патарински Лайф, репортерското реалити. Сюжетната линия днес е посветена на любовта. Любовта във всичките измерения, форми. Започваме първо с всенародната любов. Видя се, че и главният прокурор Гешев всъщност се е превърнал в радост за народа. Днес хората го спират в Бобов дол. Искат да разберат повече за дейността на прокуратурата. Ще бъдат ли олигарсите в затвора? Ще бъдат ли наказани тези, които имат скъпи яхти и луксозни возила? А пък хората да мизерстват и, разбира се, да разчитат на по-добри доходи, борбата с контрабандата. Но защо прокуратурата днес беше в Бобов дол? Там беше и ревизоро. Нека да видим тецовете, дали правилно изпълняват своите норми по закон и дали отпадъците, които горят, са по регламент там. Нека да видим от Гешев и Емил Димитров какво се случи в миньорския град. Затова младите се върнат да се оправят. Ще си продадат майбасите. Точно така. Ще се освоят, да. Очистващи инсталации, да, но, и ще се оправят работа. Да, но имаме ти вери на всичките живи и здрави. Живи и здрави сте. Да се оправи в този град. Ще се оправят. Ще се оправи. Айде, всичко. Кучите скачат според тоягата, баба, не знаеш. Така, да. Господин Гешев, сутринта Върховната административна прокуратура разпореди на екоминистъра да извърши проверки на централите на Ковачки. Сега ви виждаме тук с министъра на околната среда, с вътрешния министър. Не знам дали са на Ковачки, ама са определено са тецове. Но това, което ще кажа и което говорихме с представителите на местната власт вътре, има няколко проблема. Единият проблем е с замърсяването на въздуха. Има досъдебно производство, при което е констатирано, че се гори буклук в ТЕЦ Бобов дол, смесен с въглища. Констатирано е по досъдебното производство, че има изтекло разрешително за тестово горене на буклук. Констатирано е, че се складират наблизо в площадка буклук, който най-вероятно не отговаря на показателите за така наречения RDF, горенето на който би трябвало да не е проблем и това е особено екологично чисто гориво по същество. Така че това е едната страна на проблема. Другата страна на проблема е, че Министерството на околната среда и водите е възложено от Върховната административна прокуратура да извършат цялостна проверка на тези тецове, които казват, за които казахте, дали са спазени всички законови изисквания за функционирането им, дали има се спазват екологичните норми в страната, дали има съответни инсталации за осигуряване на необходимата норма за чистота на въздуха. Това към този момент, което се разполага, е, че най-вероятно не са спазени необходимите изисквания законови за функционирането и за спазване на екологичното законодателство. И то е много просто. По-лесно е да караш майбах, отколкото да си го продадеш и да го вкараш в съответните устройства за осигуряване на чистота на въздуха в ТЕЦ, защото примерно това теоретично би струвало стотина 200 милиона, що да ги даваш, като може да си караш хубави коли, да имаш яхти и така нататък. В крайна сметка никой не може да забрани някой да развива някакъв бизнес, включително и с ТЕЦовете. Но този, който развива този бизнес, трябва да спазва българското законодателство. Никой не иска да останат без работа хората, които работят местните в тези обекти, но в случай, че някой не е спазван законодателството, държавата трябва да го накара да почне да го спазва. Както казах, ако трябваше да си продадеш яхтата Майбаха и някоя друга вила, и ще сложиш съответните инсталации за чист въздух в съответния ТЕЦ. Примерно Бобов дол, като си оправи филтрите, също има разрешение да работи, за сега не ги е оправил. Но в момента имаме 4 мощности, на път са да бъдат 5, когато си оправят филтрите, само единствено там. И ние се разбрахме с индустрията как ще пътуват. Сряда ли в четвъртък ще видим кога ще го открием, ще бъде интересно. Но те се съгласиха и казаха, ние плащаме цената на нелегалните, ние сме легални, ние ще помогнем с едно, второ, трето, четвърто. Съгласни сме само през едно пристанище. Тоест, извинявайте, доказаха ли се приемци се на контрабандни отпадъци в България? Не, няма такова нещо. Те казаха, ние сме международни фирми. Ние за една контрабанда не искаме да си губим лиценза. Защо влязохте в Бобов дол? А Бобов дол нямаха филтри. Много се извинявам. На него административната мярка е много лесна. 5 години устойчивост имат тези всички мощности, които са построени, за да генерират отпадъци за тази индустрия. И има закон, който казва 50 от чужбина, 50 наши, 50-те наши ги няма.
Така че този, който е построил мощността, а е забравил да я ползва, ще трябва да си понесе санкция. Тези от депата. Ами да, тези от депата. Тази хронология беше важна, за да се запознаете как всъщност действат тецовете, спазват ли нормативната уредба или си превишават правомощията, ще има ли отнемане на това, ако те не са изрядни да бъдат отнети техните лицензии. Предстои да разберем, но ние започваме да си говорим за любовта, защото тя започва все повече да ни вълнува с наближаващият празник. Някои не го празнуват, празнуват тази любов към виното и онази омайна част, която придава гроздовият сок. Но за всичко това започваме разговора в студиото с семейният консултант Неви Буджукова. Познавате, тя участвала в предаването. Да започнем с това. Всъщност, дали хората под една или друга форма, когато започнат да говорят за любов, изпитват един страх от обичане, да се идентифицират като влюбени, да започнат да споделят с всички, че наистина най-прекрасното чувство ги е обладало и те се чувстват на върха на щастието? Ами, точно към момента това е много актуална тема, защото напоследък повечето хора идват и ми казват, не знам какво чувствам. Знам какво усещам, не мога да го определя дали това е любов, дали не, влюбен ли съм, не съм, влюбена ли съм, не съм. Сякаш наистина всички започнахме много да се страхуваме от чувствата и от това да ги първо идентифицираме за нас самите, какво усещам към този човек, дали не е заблуда, дали не е само флирт, дали не е само интерес и нищо повече, има ли нещо дълбоко, струва ли си този човек или не. И в този случай много често ние наистина не знаем кои сме, какво усещаме, има ли подходящ човек. И естествено това се диктува най-много от страха. Кога започват така първите трепети, гаделичкането вътре в стомаха или човек като започне да си пише с някой в социалните мрежи, започва да придобива и симпатия към него, която прераства в нещо по-голямо, защо не и в интернет любов? Ами да, новите технологии направиха така, че повечето връзки да започват виртуално. Да. Дори срещата да е била някъде наживо, след това влюбването тече голямата си част виртуално, защото всички ние работим, по цял ден сме ангажирани, нямаме много време за живи срещи и затова всички така разговори, които са типични за началото на една връзка, се провеждат повече в чат, отколкото наживо. Там е и по-спокойно. Yes. Можеш да си кажеш всичко, без толкова да се притесняваш. Можеш да поизлъжеш малко, няма да ти проличи. Нали, от другата страна човека все пак не те вижда очи в очи, за да усети нещо подобно. Така че доста от връзките стартират точно по този начин. В чат разговори и някои са успешни. Добре, любовта лъжа ли е и доколко тя е позволена лъжата в едни такива чувства, защото някой може да има измамно чувство, че е влюбен, а пък да се окаже, че той наистина изпитва това нещо. Много често хората не си признават дори пред себе си, че са влюбени, защото се притесняват дали няма да бъдат излъгани, предадени, дали този човек наистина е техният човек, дали ще остане до тях или ще си тръгне в един момент. Така че сега модерно е да потискаш чувствата си. Да, модерно е да не покажеш чувството, което имаш. Това няма ли да се превърне в една болезнена любов, която да те накара, примерно, да тръгнеш към някакви пороци, за да ни я мислиш, за да не те обсебила? Всеки сам избира как да задуши чувството, което някой е породил в него. По-интересното е защо то трябва да бъде задушено, а не изживяно. Това е другия проблем. Защо да не се отдадеш на една любов, а примерно да я подтискаш. Добре, някои казват, че любовта е за младите, но все повече ми прави впечатление, че много хора в зряла възраст всъщност се влюбват, оставят семейство, отдават се на любовта, за да изпитат наистина тази страст, тази емоция, която всъщност ги кара да бъдат пълноценни.
Ами ако говориш за зряла възраст след 40, да, не знам за добре, коя зряла възраст говориш, нали, може да свържем този период и с кризата на 40-те години, в която всеки иска да преживее нещо, нещо хубаво, вълнуващо, свързано с любов, с това да се усети отново жив, млад, харесван, обичан, ако щеш. И ако до момента е бил в отношения, които не са били поддържани, и те са позагубили малко силата си, много, много лесно е да погледнеш в някой друг и да си кажеш, ао, това е човека, искам да изживея всичко от начало с него, но опита сочи, че много често след едно такова избухване идва и разочарованието. Да. И тогава хората си казват, май обърках, май трябваше да си остана в брак. Хората страхуват ли се да бъдат обвързани, да се отдават на любовта, да бъдат така и да я се преживяват, че да споделят всичко с партньора си? Със сигурност. Със сигурност е трудно да... Първо, защото ние самите не познаваме нашите си чувства и емоции. Не може да ги определим. Много често, като задам на някой човек въпроса, какво чувстваш в момента, той ми казва, не знам. Или... гадно ми е, но гадно ми е не е емоция. Нали, страхуваш ли се, ядосан ли си, гневен ли си, оплашен, разочарован? Това са емоциите, които можем да изпитваме. Но ние не ги познаваме, ние не знаеме какво изпитваме. Едно неприятно чувство, без то да има име, без то да е назовано като това е. И моята работа много често е точно такава. Да разпознаем, да намерим какво се крие за това гадно ми е. Кое е, от кое ти е гадно? Или криво ми е? Или не се чувствам добре? Така че, когато обаче човек разбере собствената си емоция, много по-лесно да я споделя вече с другите хора. Защото ако ти не я знаеш, как да я споделиш с някой друг? Ако не можеш да разбереш, че това, което усещаш е влюбеност или любов, как да кажеш на човека до теб, че го обичаш или че си влюбен в него? Какво най-често съветвате хората, които търсят помощ от вас? Как да действат в ситуации, в които им е гадно, трудно, не могат да намерят себе си, не могат да бъдат пълноценни в една връзка? Ами започваме да ги търсим заедно. Като моята задача е да помогна на човека да разбере кой е, как се чувства, къде се намира в момента, кои са хубавите неща в живота му, въпреки гадното, което в момента усеща и което му се случва. Защото за да дойде някой при мен, той има някакъв проблем или ситуация, която не може да разреши сам. Така че, освен че се опитваме да разрешим ситуацията, се опитваме и целият друг живот да го вербализираме. Той да види, че освен гадното, всъщност има и доста хубави неща, които междувременно му се случват. И така малко да изравним негативното с позитивното в живота му, така че да се направи един цялостен образ. Кои обичат по-истински? Мъжете или жените? Кои са така тези, които са по-всеотдайни към това да изпитват любов? Ами аз мисля, че и мъжете и жените могат да обичат истински. Може би жените са станали малко по-смели. Какво ви вирате в по-смели? А в това да изразяват чувствата си, да кажат какво усещат, на мъжете все още им е трудно. Прикрити? Прикрити не, по-скоро се притесняват дали няма да, така, да бъдат разочаровани в последствие. Но със сигурност и двата пола имат нужда да бъдат обичани. И мъжете, и жените. Добре, да навлезем малко в темата предвид това, че все по-малко се говори за любовта, а тя наистина се случва по време на нашият живот, ако не един път, поне няколко пъти, зависи от случая. Но какво правим с превенцията? Защото много е важно да не се страхуваш, и също време да имаш информация. Когато нямаш информация, много пъти си обречен на грешки, които понякога в любовта се отразяват фетално. Ами пак се връщаме на това да знаем какво искаме, да знаем кои сме, да сме наясно със себе си, какво можем да понесем в любовта и какво не можем.
какъв тип взаимоотношение бихме искали да изживеем. А къде я търсим любовта? В интернет, на улицата, на работното място, в случайната среща, защото има много американски филми за случайна среща, любов на светофара и после гледаме филм от час и половина. Навсякъде. Навсякъде. Даже по-скоро не е нужно да я търсим. Тя се случва. Въпросът е, когато се случи, ние да успеем да я запазим, да се погрижим за нея, да не я оставим да мине и да не се изживее. Ще ми се обаче да поговорим и за това как всъщност възпитаваме децата си, какви съвети им даваме, защото тинейджерите, всъщност те са в една такава възраст, търсят любовта или поне тези първи чувства на симпатия, които прерастват в нещо по-голямо. Успяваме ли да говорим достатъчно с децата или те си тръгват по своя път и успяват да намерят това, което всъщност ги задоволява? Да бъдат харесвани, да бъдат център на внимание и да казват, това е моята приятелка или моя приятел. Ами, първо любовта им я показваме през нас самите. Когато едно дете расте в семейство, в което родителите се обичат, то вижда какво е любов. Вижда как те се целуват, как се прегръщат. Пак започваме от семейната среда. Разбира се, как се усмихват един на друг. Да, може понякога да се карат, после се сдобряват. И то започва да вижда какво е любовта още от най-раното си детство, когато наблюдава родителите си. И ако те имат една хубава любов, в него се изгражда такъв образ за любовта. Любовта е целувки, прегръдки, добра дума, да, понякога има и караница, после пак се сдобряват. Нали? Тя е един жив организъм, който постоянно се променя. Ама това е в големия град, в малкото населено място, там се посочва. Каза се, примерно, ето тази красавица искам да е моя, малко като лов. Нали? Почваш да ловуваш за нея, да се опиташ да й привлечеш вниманието, да я спечелиш и, как се казва, по метода на заплюване и продължаваш. Ами тук е ролята на родителя, който първо трябва да обясни, че любовта не е лов, че любовта не е свързана с това да си готин, модерен, интересен. Любовта не е свързана с това гаджето ти да е най-хубавото момиче или най-хубавото момче или с това да е отличника на класа. А любовта е усещане, което не се контролира. Той идва в теб и ти просто си влюбен. Без значение дали тя е слаба, стройна и прекрасна или е леко пухкава с очила и така нататък. Нали? Когато един човек се влюби, той се влюбва. И този модел на красивия образ всъщност ни пречи да изживеем истинската си любов. Защото ако не отговаряш на критериите, колкото и да си ми приятен, ми няма да те взема. Защото не си модерен, не влизаш в кълъпа, което е много грешно. Искате да ми кажете, че любовта не идва с Майбаха и с това, че теца работи и гори на пълни мощности? Ами със сигурност това не е естествена първосигнална чиста емоция. Ако започнеш да избираш, да, това е хубаво, човека да е успешен, развит и така нататък, нали, всички искаме да сме добре и да се справяме, но ако любовта идва на база това, тя вече е вторично чувство, тя не е първична емоция, тя е нещо, което на база на някакви данни ти си си казал, да, мога да обичам. Изчезнаха ли златките в пространството, тези, които искат бързо да се влюбят и бързо да родят на някой бизнесмен, за да могат да се докопат до това, което има като състояние? Ами аз се надявам младите момичета да не избират любовта по този начин. Не знам дали са изчезнали, но със сигурност би било добре, ако любовта се избира през сърцето, а не през разни такива критерии. Естествено, пак казвам, добре е човека да е успешен, ясно, умен, развит, но в никакъв случай парите не са най-важното, което да води едни отношения. Добре, да отидем към уроците за напреднали. Става въпрос за подрастващите. Имаше наскоро през изминалата седмица тема в Перник относно сексуалното образование. Мъжът и жената интимно, преподавано на ученици. Въпрос е,
как трябва да се подходи с нужната степен на образование, научност и разбира се с това те да разберат какво всъщност представлява любовта, че не Щъркела носи децата, а това, че майката и бащата си лягат под една завивка, всъщност понякога се получава резултат, който е след 9 месеца момченце или момиченце. Еми тук аз мисля, че вече малко отиваме към сексуалното, не толкова към изразяването на любовта. Да, което си е част от любовта и от живота ни, е нещо съвсем нормално. И аз мисля, че тази инициатива е много хубава, защото със сигурност там информацията е филтрирана, информацията е съобразена с възрастта на децата, информацията е представена така, че те да я разберат с точните и правилните думи. Добре, без... там имаше родители, които така предизвикаха напрежение заради това, че децата се целували по бузата или трябвало да се прегръщат. Всъщност това може би в програмата не е изчистено като елемент. Ами аз това, което погледнах... Тук вече като психолог ви питам, да. Това, което погледнах по темата, видях, че всъщност няма нищо вярно в изказването за целувките и за прегръдките и така нататък. И какво лошо има да прегърнеш някой, да целунеш някой по бузата. Дори и това да се е случило, какво лошо има да изразиш нежност. За мен това е нежност. В това няма нищо неморално, неприятно. Ами по-скоро се опитва един морал, който беше при една друга система, при един друг строй, че всъщност трябва да станеш на едни определени години, да се почувстваш зрял, да си се оформил вече като мъж или като жена и тогава вече да почнеш да изпитваш това, за което всъщност всеки се бори, да бъде обичан и да получава обич. Аз нямам нищо против родителите да ограничават разни неподходящи съдържания, които децата, аз като майка също бих ограничила такъв вид съдържания, но пък за сметка на това е редно да се отговаря на всеки един въпрос, когато детето дойде и попита какво е секс. Моята задача е да седна и спокойно да обясня какво е секс. А не да хем да не му давам информация от мен, хем и да не му позволя някой друг да му обясни. Това обаче са трудни въпроси, защото трябва да е съобразено с неговата възраст, да се обясни така, че всъщност той да получи това, което търси като отговор. И не знам вече тук как се действа в такава ситуация. Какво се обяснява? Мъжът и жената всъщност създават семейство. Те са основната единица на това да се случват деца, да се бори демографията. Ако му кажеш това на дете на 5-6 клас, едва ли ще те разбере? О, те децата в 5-6 клас вече са запознати. Ама те се запознават частично от съученици, интерпретират свободно. Друго е да им каже човек с опит. Как всъщност те трябва да го разбират това нещо? Да. За щастие има доста места и канали в пространството, които са точно в помощ на тинейджерите. Те пак са по различни проекти. Yes. И когато те имат въпроси, могат да се обръщат към наистина компетентни консултанти, които да им обяснят за всичко, което ги вълнува, свързано с секса, с тяхното тяло, с порастването. Защото едно дете, когато става тинейджър, то променя и тялото си. Мисленето. И мисленето, и психиката. Всичко се променя. И трябва да има някой, който да обяснява тази промяна по един обикновен и лесен за разбиране език. Добре. На финала само да кажем Страх от обичане, книгата, която всъщност могат да свържат с вас на страницата в Фейсбук, Неви Буджукова, семен консултант, който иска да задава въпроси също, нали? Така, да. Лични съобщения, защото информацията, както каза, ме трябва да бъде криптирана. Благодаря за това участие. Анализът на любовта наистина е задълбочен, полезен, но той винаги продължава, защото е в развитие. Следват реклами и почте видите с какво продължаваме.